Здравейте, хора! Като те мързи, аз ще си проектирам сама нова. Нещо е, даваме си размерите и идеите и те ще ни помогнат. Ще ни направят 3D проекти, които проектират тази виртуална реалност. Направо друга вселена. Да ви ролете Заповядайте в магазини. Но няма и така ще го държа. Или си главата. Вредителите нямат шанс срещу килъри. Доверите се на Ей тук, бабото! Моля се, искам да се купя. 1-9-5-9-5. Къде си изкарвай главата, че някакво само отложили на това. Повече на килъри. Витаверде, нова зона къщи, вече в продажба. 14 сгради с 28 къщи на площ 11 декара. Модерно строителство, функционални разпределения, 3 паркоместа и двор. Направо включени в ческата цената. ми стена луда. Информация и резервации vitaverde.bg. Къде си, злато мое? Позлатявам се в Елдоро, злато мое, Елдоро. Магазин за златни бижута Елдоро. Срещу входа на Сега Файко. Минус 30% за влажни кърпи. Домашен текстил. Айко. Където има всичко. Хора! Мале, не! Хора, това беше много забавно и много страшно. Радио 1. Сега малко. Знам, че не ме чуват. The places where we О, go спряли, when we're приятел. gray and old. Не искам още вятър. 'Cause I have been Бай. Бай, бай.